Добър вечер, спусвате и у нас. Аз съм Аделина Радева. Часове до началото на вакцинацията у нас. Първите ваксини пристигнаха от Белгия рано тази сутрин в хладилен камион, съхранявани при температура от минус 70 градуса. Здравният министър потвърди, че ще се вакцинира пръв. След него ще се вакцинира генерал Венцислав Мутафчийски. Председателят на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров, също ще бъде сред първите имунизирани утре. И така, 9750 дози от ваксината на Pfizer и BioNTech вече са доставени. Те ще бъдат разпределени на необходимите вакцинации на 4875 души от първа линия, които се поставят на два пъти, знаете, през 21 дни. Вакцинацията започва още утре, 27 декември, независимо, че е неделя и Сефанов ден в София, Пловдив и Бургас. До момента хората в най-голям риск на първа линия, които са заявили желание да получат ваксини, са около 45 000. В последните дни обаче броят им непрекъснато нараства. Репортерите ни Николай Минков, Галена Паскова и Давид Сокнаров проследиха пъти на ваксините до големите ни градове и начина по който те бяха поставени за съхранение в определените за целта места. Започваме от Ники Минков от столицата, който посрещна ваксините от Белгия рано тази сутрин. Добър вечер, Ники! Малко преди 8 часа тази сутрин с полицейски ескорт и хладинен камион при минус 70 градуса от Белгия пристигнаха първите ваксини, които бяха прибрани в фризерите на Бул Био. Не започна и тяхното разпределение в страната. До момента правителството е отделило около 180 милиона лева за ваксини. Готовност е да отдели още 50 милиона при нужда. Вижте и подробностите. Рано сутринта полицията отцепи района около Бул Био, а паяци вдигаха паркирани коли, за да освободят място за хладилния камион. Малко преди 8 часа пристигнаха първите количества. дози вече са разположени в фризера, който е в сградата зад мен на Бул Био. Всичко с хладилната верига до този момент е спазено. От тук нататък започваме логистиката по разпределението на дозите ваксини за българските граждани. Утре стартира вакцинацията, която е безплатна и доброволна. Аз ще бъда първия вакциниран българин. А утре ще започне вакцинирането в три града в страната синхронно в София, Пловдив и Бургас. Останалите региони започват имунизация 28, 29, Враца и Търново. Предвидени са обучителни материали за всички участници в процеса. Има кратки характеристики за медицинските специалисти, има листовки за пациента, има също така инструкции за съхранение, за транспортиране, за приготвяне и поставяне на ваксината, така че всички имунизационни кабинети да бъдат подготвени за този процес още утре. Расте броят на медиците, които искат да се вакцинират. Заявки има и от работещи в хранителните вериги, нотариуси, адвокати и артисти. Желанието хората да се вакцинират все повече и повече нараства. Ние казваме, че това са около 33%. Вакцинацията ще се извършва в болници, резията и от джипитата. Амбицията ни е наистина да постигнем 70% вакцинирани българи, защото след като постигнем това число, ние ще хвърлим маските, ще почнем да се виждаме, да виждаме своите близки. По-късно в Резия и Пловдив, където пристигна пратка с ваксини от София, здравният министър обясни пред премиера как ще изглежда имунизационната карта. Тук пише името на вакцинираното лице, тук е датата на първата доза. Познавайки как действа Съюза, държавите членки, както гърците въведоха PCR-и, в един момент ще кажа тя да видим кой е вакциниран, кой не е, така че тогава да не се налага да се правят повторно. И нали има електронен списък, подготвили където всички сме са в него. Информационната система, която сме я подготвили, тя позволява с едно натискане на бутона да излиза документ, че е вакциниран. Борисов благодари на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за добрата организация и синхронната логистика при доставката на ваксини за всички страни от Съюза.
Както стана ясно, след като пристигнаха рано тази сутрин в София днес, предварително определените дози тръгнаха едновременно за Пловдив и Бургас, където имунизацията ще започне утре. Отидоха и във Варна, там вакцинирането ще започне в понеделник. И отново към нашите репортери. Сега отиваме първо към Пловдив и Галена Паскова. Знаем, че утре 12 лечебни заведения ще започнат имунизацията в града. Как върви организацията? Добър вечер! Здравейте! Дозите, които пристигнаха тази сутрин в здравната инспекция в Пловдив, ще бъдат разпределени и между областите Пазарджик, Смолян, Стара Загора, Хасково и Кърджали. Най-много ваксини са предвидени за Пловдивска област. В болниците в града и областта утре се очаква да бъдат имунизирани над 160 медици, а в следващите 4 дни още над 400. Кампанията по вакциниране в Пловдив се очаква да започне в 10 часа тук в университетската болница Свети Георги, където има най-много желаещи медици. След това вакцинацията ще продължи и в останалите лечебни заведения и в здравната инспекция. Както вече разбрахте, за да проверят как се съхраняват получените ваксини, в РЗИ и Пловдив дойдоха премиера и здравния министър. Повече за създадената организация вижте в репортажа. Ваксините пристигнаха в Пловдив с хладилен микробус за местни продукти. Бусовете, с които се превозват, са осигурени от международните превозвачи, от тяхната асоциация. Те са с температурен режим, който се следи по време на целия път. За нас това е изключително важно, за да можем да сме сигурни в качеството на ваксините. Първата ваксина утре ще бъде поставена в университетската болница Свети Георги на председателя на Българския лекарски съюз. Не можеш да препоръчваш нещо на своите пациенти като добро за тях, ако самият ти не го направиш. Ако ние самите не вярваме, че имунизацията срещу COVID-19 е изход от ситуацията, не би трябвало да имаме моралното право да препоръчваме. Между половин час и 40 минути се очаква да протича една имунизация. Това е един от двата имунизационни кабинета в РЗИ и Пловдив, където ще се извършва вакцинацията срещу коронавирус. Сред първите вакцинирани ще бъдат медиците от спешна помощ, фармацевти, общопрактикуващи лекари и стоматолози. Ще се наложи да работят и двата кабинета, защото трябва на ден минимум по 30 ваксини да правим. И евентуално, ако се налага да се намеси спешна помощ, имаме оговорка за спазване на бързо придвижване към сградата на РЗИ. Здравната инспекция вече разполага и с фризер, поддържащ температура от минус 70 градуса. Той ще бъде използван през януари, когато у нас се очаква по-големия брой ваксини. Пристигналите днес ще бъдат съхранявани в обикновен хладилник, тъй като ще бъдат използвани в следващите 5 дни. И сега към Бургас, където от днес има също наличности на ваксини в града, доставени и там с микробус за местни продукти, който, както разбрахте, здравния министър отговаря на изискванията за транспортирането им. Утре трябва да започне имунизацията в близо 10 лечебни заведения в града. Къде ще се съхраняват дозите? Питаме Давид Сукнаров. Добър вечер. При засилени мерки за сигурност ваксините пристигнаха в Бургас. Това помещение, което беше изградено специално за тях. Буквално работата по пристройката, която се намира до регионалната здравна инспекция в Морския град, приключи минути преди ваксините да пристигнат. Мястото е охранявано и оборудвано със специален хладилник. Ето и подробностите. Първите 450 дози от ваксината срещу коронавируса, които пристигнаха в Бургас, са разпределени в 90 флакона. Доставката е предназначена за цяла Югоизточна България. 40 от тези флакони ще тръгнат за Ямбол и за Сливен. Те имат по 100 дози. И 250 дози са за област Бургас. Преди да бъдат разпределени по болниците, ваксините останаха за съхранение в специално изградено помещение до здравната инспекция в Бургас. В него също ще се извършва вакцинация. Близо 1900 медици са изявили желание да се имунизират на първия етап. Главната сестра на комплексният онкологичен център е сред първите, които ще се вакцинират. Вече с нетърпение го очаквам този момент, защото борбата ми и желанието ми това да свърши вече твърде лично. Загубих близък човек, много мои колеги се разболяха, приятели. Самата Дарина Стоянова ще вакцинира утре 15-те свои колеги в онкологичния център. Вече е почти готова и манипулационната, където ще се правят имунизациите.
И да, първите ваксини срещу COVID-19 пристигнаха и във Варна. Дозите са достатъчни за вакцинирането на близо 500 души медицински персонал от първа линия в морския град. Вакцинацията във Варна започва на 28 декември в лечебни заведения и в РЗИ. Ваксините трябва да се поставят до 30 декември. Част от тях са предназначени за медиците в Силистра, Добрич, Шумен, Разград и Търговище. Там ще ги получат утре. Знаете, всички страни от Европейския съюз вече получиха първите пратки от ваксината на Pfizer и BioNTech, които тръгнаха от белгийската столица за бъдни вечер. За доставките съобщи шефът на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Как ще се провежда имунизацията в различните страни? Вижте. Всички страни от общността получиха ваксина едновременно, каза Урсула фон дер Лайен. Дните на вакциниране са вълнуващ момент на единство и европейски успех. Европейският съюз е осигурил достатъчно ваксини за цялото население от 450 милиона души, а също и за съседи като Исландия и Норвегия. Във Франция нарекоха началото историческо. 3900 флакона с 19 500 дози пристигнаха в Париж от завода на Pfizer в белгийския град Пюрс. Срока за употреба е до април 2021 година, но след изваждането на флаконите от фризера с температура от минус 80 градуса може да се използват до 5 дни, ако стоят при температура от 2 до 8 градуса. Чехия е сред страните с 9750 дози, колкото получи и България. Ценната пратка пътува ескортирана от военна полиция. Гърция очаква до края на март да получи общо над 1 милион 265 хиляди дози. Вакцинирането започва утре. Съставен е план, за да спечелим битката срещу пандемията и да заживеем отново нормално. В Унгария вакцинираха още днес медици на първа линия в битката с коронавируса. Българските товарни автомобили, които бяха блокирани при Дувър и потърсиха съдействие от посолството ни в Лондон, вече са преминали границата след тестване с PCR и се намират извън територията на Великобритания. Това съобщи за посвета у нас ръководителят на консулската ни служба в Лондон Николай Иванчев. Посолството на Република България в Лондон напомня на всички български граждани, пребиваващи в Обединеното кралство, че наложените местни карантини следва стриктно да се спазват и да не се извършва пътуване, освен ако не на основание стриктно изброените изключения от британските власти. Нарушителите подлежат на високи глоби. Премиерът Борисов и военният министър Каракачанов провериха изграждането на новия комплекс във военната база на специалните сили в Црънча, Пазарджишко, за който правителството отпусна 6 милиона лева. Предвижда се там да бъдат провеждани съвместни учения с най-елитните формировани от Съединените щати, Великобритания и Франция и от други партньорски страни. Премиерът отбеляза, че всичко обещано на армията е изпълнено от страна на правителството и добави, че ще бъдат осигурени необходимите патрони за учебните занятия. Специалните сили ще бъдат оборудвани с нови бронирани автомобили от най-висок клас. За целта правителството отпусна близо 50 милиона лева през ноември. Военните декларираха, че са готови и да дадат пример, като се вакцинират срещу COVID-19. 36 години от възродителния процес отбелязаха днес в кирковското село Могиляне. Политици, сред които и лидерът на ДПС Мустафа Карадая и граждани, поднесоха цветя пред Тюркян чешма, изградена в памет на най-малката жертва на процес. През годините името на 17-месечното момиченце се превърна в символ на борбата за човешките права. Заради пандемията тази година не се състоя традиционният възпоменателен митинг за жертвите на възродителния процес. Ние знаем за какво сме тука. Ние го изпитваме като личен дълг да бъдем тука и да се поклоним пред паметника, пред гроба на Тюркян и на всички наши герои, които отдадоха живота си за демокрацията в България, за права и свободи в нашата родина. В Кърджалийско днес беше и съпредседателят на Демократична България Христо Иванов на мястото на строежа на газовия интерконектор с Гърция. Той попита колко азерски газ ще преминава през реверсивната връзка и посочи, че именно от нея зависи България да има енергиен суверенитет. Христо Иванов прогнозира, че ще бъдат необходими години, за да бъде завършено трасето и коментира, че българският енергиен суверенитет е на трупчета.
Над 1 357 000 лева бяха събрани за инициативата Българската коледа. 18-то издание на благотворителната инициатива се излъчи в ефира на Българската национална телевизия в празничната коледна вечер. До момента са изпратени 235 000 дарителски смс-а и гласови обаждания от началото на кампанията, която беше обявена от президента Румен Радев. А в дарителската банкова сметка на инициативата са постъпили повече от 1 милион лева. Участниците в концерта, който тази година за първи път се излъчи на запис, се обединиха около каузата «Заедно за децата с хронични заболявания, да превърнем надеждата в реалност». Българската коледа има за цел да осигури съвременна високотехнологична апаратура за детски клиники и отделения в цялата страна. С набраните средства ще бъдат подкрепени деца за осъществяване на диагностика, лечение и рехабилитация. И една тъжна вест. На 90 години почина Иван Комитов, създател на култовия Студио Хикс, дългогодишен служител на Българската национална телевизия от самото създаване на националната телевизия. Носител на орден Кирил и Методий първа степен и удостоен с престижната награда Златна роза. Режисьор-постановчик на Златни Орфеи и в театъра на телевизията. Опелото ще се състои в понеделник, 28 декември, от 12 часа и 30 минути в храма Възнесение Господне. Традиционните ни ястия и обичаи пътуват по света благодарение на чудесната работа на един български фотограф, който събра 75 празнични традиционни наши рецепти, снима и така направи достъпни тайните на нашата обредна кухня за всеки чужденец, който иска да опита вкуса на България. Книгата е преведена и на английски език. Колкото и клише да звучи, не съм напуснал България в душата си. От 20 години е в Великобритания, а България е в ръцете му всеки ден. Почти през ден, всичките ми съседи са така, как се казва, зарибени с българската кухня. Защото в цял свят няма нищо подобно на баницата и защото българският хляб е най-хубав, Илиян решава да събере най-известните рецепти на всички етноси в България в две книги – на български и на английски. Храната е нещо, което обединява хората от цял свят. Независимо от раса, от религия. Целта ми беше хора като мен, които са се поотделили малко от държавата по една или друга причина, да си запазят традицията. Зад книгата стои цял екип от хора. Талантливият готвач Октай Хюсеин и обектива на Илиян. Той готви, аз снимам, след това ядеме. Задължително храната, която снимаме и се изяжда. Значи приятен процес на работа. Много приятен е, факт е. Ако не говорим за теглото. Да говорим за книгата. Тя тъкмо е излязла от печат и още мирише на мастило. А в дома на Илиян, с празник или без... За хляб ми остана да е. Ето го хлебчето. Мирише на България. На втория ден от Рождество Христово Православната църква почита свети Йосиф Обручник, земният баща на Исус. А от 97-ма година в България се отбелязва и като ден на бащата. Да се честити всички татковци, търпеливи и добри с децата. А ние се разделяме с едно предупреждение за опасно време утре. Очакват се поледици, проливни валежи и много силен вятър. Подробностите ще научим след малко от Христина Балинска. Още новини винаги можете да откриете на нашия сайт. Желая ви приятна вечер!